Волан за Xbox 360, който изглежда по-добре от тези на PlayStation. Нито един от тях не е създаден от Sony. Докато Xbox си имат собствени волани. За огромно съжаление обаче тези волани, както и Xbox, не вървят в България. Никой не харесва Xbox, затова цената на Xbox е изключително ниска. И съкровища като тези, както и Xbox, който е доста добра машина, се търгуват на изключително ниски цени. Искам да забележите, това е волан вече на над 5 години и повече, да не кажа 10. След проверка в ChatGPT се оказа, че волана е създаден през 2006 година, който е напълно безжичен и няма нужда да се свързва към Xbox, за разлика от PlayStation воланите. Освен това, модела и дизайна на този волан е подобен на по-новите модели коли, както виждате дръжката. Педалите също не са лоши. Аз му давам оценка 10 от 10. Това е най-готиният волан, който съм виждал за Xbox. Вие колко му давате?